Ето така, уважаеми дами и господа, искам да помоля отново за вашето внимание, защото дойде дългоочаквания момент, е именно момента, когато официално да се покани младото семейство на Дансинга за техния първи семейен танц. Така че да чуя ваши аплодисменти за на младото семейство. Скъпо младо семейство, може да заповядате на Дансинга за най-романтичния момент от празника. Страхотни вашите аплодисменти за най-прекрасното младо семейство и техния първи семеен танц.